Вижте как този сляп човек получава подкрепа от свой приятел, който му помага да разбере какво се случва на терена. Ако някога сте се чудили как незрящи хора биха могли да проследят един футболен матч, то това е един от начините. Въпросният приятел го докосва по гърба и движейки пръстите си в различни посоки, така успява да му пресъздаде какво става на игрището. В този миг може да видите неговата реакция, от която става ясно, че един от отборите е близо до наказателното поле. Този метод е подходящ, ако човекът иска да отиде на стадион, тъй като там няма коментатори. А сега вижте този пример, в който човекът е не само сляп, но и глух. Върху мини-версия на футболно игрище, неговият асистент му помага да разбере къде и какво точно се случва на терена. Само вижте реакцията му при отбелязания гол. Футболът е не просто игра, а начин на живот. И има ли желание, има и начин.